Здравейте хора, добре дошли в новото видео на Cigar Hive. Днес ще играм на Clash Royale и според Stats Royale този или следващият ми чест ще бъде Super Magical. И сега играм с Lava Lundека. Не Lava Lundека. Напълно го бях нагласил. Днес ще... Днес според... Ще, ще чакаме да ми се падне или Super Magical Chest след 3 честа Giant Chest, което е много яко. Защо ще мога да направя малък чест opening и в предишни клипове сме казвали с Super Magical Chest, Giant Chest, Golden Gold Chest и Gold Chest, два Gold Chest, един Tournament Chest и един Challenge Chest и един Clan Battle Chest. И правя пак покана, елате в Бъга армия да налепваме, защото много хора почнаха да лепват. Или пък елате в Бъга мафия. Днес ще се премеси в друг план, не в Бъга армия. Днес ще се преместа в Бъга мафия, моят любим план, от кой съм мечтал да се присъединя от години. Не от години. От 7 арен съм мечтал да се присъединя в този план. Сега на тея им взехме тавър, както и те нашия. Но това бомба ще замина доста бързо. Като почваме тук със защита направихме така. Моето любимо нещо. Толкова успел на Гоблин Барел. Но това не беше много умна идея. Тук почваме натък с Електровизърд и Кограйдер. И Кограйдера на атака тавара. Сега ще направим една лека атака с Елиза Барбериан и Дълъг. Ето Литоровен се пътна. Опера. Айде, Фарабол. Дали ще им вземем Таура? Сега следващото ми картата лук. И чакайте сега се прави с бързо. Джаки Хок. Хок да. Сайкъл. Айде. Още малко. Това е Фарабол му вземем Таура. Те не се защитават. Те мислят само за атака. Сила. Явам следващият ми чест. Айде, бързо ще отпрес чемове за супермечко честа. Абсолютно. Моя най-добър приятел също е летна. One chest. Трябва да е one battle chest. Май са махнали one battle chest. Така, сега ще получим Super Medical Chest според Статсориал. Нямам никакви джемове, но нищо. Super Medical Chest ще струва. Почваме на атака с Лидвървърни дело. И тук този моят отборник не се
става. Докато изяктор ни е Рим. Как се казва? Сега ще направим една лекичка атака с Lumberjack и Hog Rider. Само този живот на Кен да умре. Добре. Тя много ме дразни. Само памет. Да му се отбори, няма ли? Има рокет вместо това. Но не те. И така, чакайте, ще поснимарим. Ето бързо ли вървени? Браво! Нещо не направихте, но браво! Сега като пусне Кен. Те не върват с гордо един тауър. А Делта Рия къде? Уоу, рокет на убийство парки. Това не мога да повярвам. Та игра я губим. Както изглежда. Да, ето взех втория тауър. Едва ли ще ми вземе двата тауъра. Тя сега се прецака, защото само с една страна почва да правят дефенси. Бързо! Сега ако на един му спре Wi-Fi и други не може само да се защитава. Ги вземем направо. Не! Поне един тауър да им бяхме взели. Чайте, че тук в Viber само ми пишат. Хайде ще я при лидера на клана, в смисъл, то не е лидера. Но ще отида в неговия клан. Айде сега, че играем с този, с който винаги съм печелил на One Battle, на 2 батали. Оскар Лука от Извинете, просто нямам Wi-Fi, затова понякога клип ще може да има лоша връзка. О, то Wonder. Но та игра на мен ли ми струва ли ни е вкърпа вързана. Спрете им пишете по Viber. Те по Viber му вкарват някакви групи. Не, само втората орден ни взема. И само първата орден ни вземат.
Добре, те не взех първи тауър, ние взехме втори. Тауър за тауър. Освен, че където ние им взехме на пълен хелт, те на 400 нещо. Ма извинете за звука, тук просто някакъв рейс. Защото вие знаете, че не ме клипвате навън. И сега ги качваме малко по... Или малко по-късно. Или пък примерно ги снимаме в сряда и качваме в петък, защото няма време да ги качим. И работи. Абе те правят само така нещо, не. И ние направим така. То гледай, че тук е банаджиан скелетон. Ма те след. Не взимайте тауъра. Ние го взехме те. И така сега Super Magical Chest ще не са паднали. И да, Super Magical Chest. Ето го, да видим. 22 епика. И 136 реара. Че не занад. Извинете, просто имаме малки проблеми с Wi-Fi по Viber сам ми спомнят. За малко ще спра клипа на пауза да правим техническия проблем, защото вижте. Той сам се прави. Добре, за малко спирам на пауза, за да видя какво са ми писали по Viber. Така, оправихме проблема с Viber и паднали Super Magical Chest. И сега тук пред вас ще... Чакайте, че са ми писали някакви работи. Така, сега тук пред вас ще се преместа в друг план. Ли... Тук пишем БК Мафия. Не много мафия. Мафия. Ето плана. Направили са го на 3200. Добре, някой малко по-слабо ще се join. Но ме връщаме да събирам план. Той е малко пълен. Чакайте, че какво е дърмо. В кой клан да вляза? Теше. България Снайперс. Ето не е лошо. Интересно да купам предна гражданска лица за задължително 600 евро. Сам здравейте. Какви работи?
Супер Magic Chest. И с 3 игри имам Magic. Така, нямам джема за челенджа. Да са погледнали ме някакво. После. След утре или по-други ден имам оферта за чест и искам си го купа. Направо мине. Направо него ще го добавя към чест опенинг с Super Magical Chest, Giant Chest, One Chest. Вие знаете как, предполагам, като го заснема на клип и после то клип, който ще снимам с чест опенинга, го добавя, отида от галерията с този клип и го покажа с едно от един клип. Знаете, че ето ще имам един принц. Всяко не убият този принц. Не убиха принц. Давай запавай. Бърво вместо запиш пуснеш фаербол. Тук са ни взели тауъра. Две скелчета за това голем. Докато ние ще почнем една атака с голем, която аз сега планирам, ще пусна направо един миньон, който това. Един Giant Skeleton. Giant Skeleton и това. Голема е почти спасяема атака. Само някои карти ги. Само някои карти, да. Като голема. Ще различи внимателно Giant Skeleton и другите ще пуснат. Хорти, бай-бай. Бай-бай на атака. Това е Electro колко много работи върши. Че аз повече коментирам, отколкото играя. Някой ме гледа и е за нас. Пусна айс и нормален уизър. Wizard, ако си мисля, че не трябва да е легендарка, трябва, защото да по-слаб от Wizard на едно в едно. От Electro да също е по-слаба. Целта на Ice Wizard е да забавя нещата, като са видяхте Lumberjack го забавя Ice Wizard и можех да пусна едно с карми да го убие. Затова Ice Wizard трябва да е легендарка според мен. Ей, пет съм. Чакайте. Така, елате в бъга Мафия. На кое има място, че не съм видял? Аз пък бъга Мафия. Елате в Doomsday Clan. Няма места. Затова по-добре не идвайте. Когато някой лев не идвайте, ще ви благодарим, ако дойдете. Като кажа да напомням как правим.
пуснал един код. Вижте с една проста така чим взехме. Не е чак толкова проста тема. Бързо. Върво! Не. Върво и за тук дълг. Но трябваше по-отзад. Почти там тауър за тауър. Кой ли ме гледа? Ето, стана тауър за тауър, както казахме преди малко. И така. Сега тук не правят някаква нищо подобна атака. О, какво ще запуснеш електроиза. Извинете, ако чуете или коли или някакви хора, дето крещете или някакви хора, дето се карат и изглеждат луди. Знаете, пак казвам, че снимаме навън. И до един куп и то куп някакви луди са. Те не взеха и втория тауър, както изглежда. Но ние се събираме корони. Не, за често е. Айде, бързо. Ето, подобното нещо на атака. Това ми е ход, се надявам да го убият. Тук са едно запче. Така. Нали? И с моят любим дълг. My favorite card was дълг. Ус, ако ги бием. Юпи! Не мога да повярвам. Че това пари. Интересно. Пак почваме quick match. Така. Явно игра с някакво дето веднага обича да правят атаките. О, сената. Им взехме почти целият тауър. Нещо се спъна с някакви дяки, с които съм печеля. Ето виж, че ли са Wizard за колко завива, за да съберем елексир за 200. Ще да бъде много яко, ако беше спуснал двете с кармите. Пускай. Аз имам едни елики. Че. Не направиха някаква странна атака, която не знам как се образува. О, ти ли ще ми пускаш принц? Взеха ни първият товар. Ние направихме атака. Но хора, доколкото и познам, са рекламирали неща за че са рекламирали за картата Дракон, за картата Ice Wizard,
Тауър или Айс Тауър беше, не знам. Аз не гледам толкова много други ютубъри. Не гледам Айс Wizard, ето пускам един назад. Виждате ли как по-бавно удрят. И ти при техния тауър не е нашите елити ги убих. Какво? Такъв перфектен начин да си пусна картината с телефона. Бързо! Умбърче. Ние ще убием голема преди да ни е стигнал тауъра. Пишете в коментарите, ако има някакви бъгове на видеото. Хаштаг бъг пишете. Ете, трябва да ги вземем. И аз взехме ги. Така се играе. Чай, сега ще игра слава Лондек. По-бързо ги взимаме слава Лондек. Ако изобщо ще ги взимаме. Слава Лондека на 2 в 2 комбато нямам нито една загуба. Делица голема стана фаст. Елитите станаха фаст. Всичко стана фаст. Им взехме някакъв демидж. И те се ще си мислят сигурно. Ние им взехме тауъра с това нещо подобна атака. Както се казва. В извините обаче имаме малко проблеми с батерията. Но правихме проблемите с батерията. След това обаче имаме малко проблем с играта. Тук ще пусна болни Executioner. Ох, как се бъгна. Не, по-лънна тари. Удар, за съжаление. Ще пусна един Executioner. И след тук пускаме елики с дълъг. Ма играм също някакви ретарти. Или пък хора, които не се дават. Или пък супер. Не бе! Голям, защото го бам се спамваш. Не, взехме пар. Ние направихме някаква така. Балон и Рокет са така не чак толкова лоши, защото Балон и Арос не стават атака като четвърт. Смисъл, от пета нагоре тази атака не става, защото вече има уизарди и работи, които ще убиват. Ти стрелите не могат да ги убият. Ето и на първите арени има такива карти, мускитар. Обаче тогава не се апгрейдат толкова картите. Интересува се. Не! Ужас. Взимахме им двата тауъра. Нямам слава Лондекса, нещо ми върви. Роял. Игра с Роял. Така ще почвам на един лек пуш със слава. Да се разберем, това нямаше смисъл. Стоп, не го прецакат.
тук да сложиш на еликсир в електрите, да тук не сложиш демидж. Така не стана, бе. Айде, лава хаунд, вярваме в те. Така, ще поставя Giant Skeleton. Тук обаче има проблем с тауъра и с всичко. Ако те не ни пуснат Инферно Тауър, значи не се дават. Но три мускетара са силни, ако знаеш как да играеш с тях, обаче не са чак толкова силни, ако не знаеш. Ма те са малко ретарди. Им правим батя атаката от другата страна и те съм защитават с ели. Така ще играте само една коронка да спечелим или да спечелим. Виж, това Вундек колко добре играш, ако знаеш да. Да играеш. Това тук пробвали ли сте го? Където Ясен Би го е писал. Но сега ще го пробвам тук пред вас. За грам чест. Ама, да не мога да прочета името. Закъснял лок. И аз малко закъснях с екзекюшнара. Убиха ни ли? Ще пуснат ми лава хан за защита. Браво, бе, Локияр. Ето вижте ли още, защото ето москитара са хубава карта, защото вижте. Убиват лава хаунд, бейби дракани. Това са три москитара за 9 елексир вместо 12. Защото на един москитар струва 4 елексир, 4 по 3 е 12. Най-доброто браво. Взехме им един етап. Да пуснем миньоните. Добре, ще пусна стрели. Сега ще стрелите за тауъра ни. Добре, ама... Така. Почти и двата тауъра сме им взели. Не, тук успел напоследък много почна да се използва. Не, сега помпата на балона да не убие. Стигате. Три москитара и Хограйдер или нещо. Декс, три москитара и москитар са малко нелогично. Но те са много тъпи, значи има маруси. Къде са ми арусите? Бързо, как ме тук логове. Таки пием. Не, сама не вземем отдали. Така, сега ще пробвам пред вас това с... Значи,